Здравейте! Аз съм Жасмина Пенева и уча в Националното училище по изкуствата в град Русе. И съм в трети клас. Познавам господин Георги Великов от 3 години, тъй като толкова ме преподава по народно пеене. Искам да го номинирам като посланник на свободния дух, защото той е най-вдъхновяващата личност за мен. Благодарение на него, аз истински заобичах българските обичаи и фолклор. При всяка среща с него, аз си тръгвам обогатена и научила нещо ново и интересно за света. Той е най-добрият преподавател и няма подходящ от него за тази награда. Ако всеки ученик има като моя учител, то бъдещето на всички ни би било по-добро. Име? Екатерина. Училище? Национално училище по изкуствата професор Веселин Стоянов. Кой клас си? Четвърти. Име на учителя, който ти преподава и по какво? Господин Великов, по народно, моя учител по народно пеене, и го номинирам, защото той не върши работата си по задължения, ами с желание. И защото аз заобичах народната музика благодарение на него. Казвам се Стефания Горнячка, ученичка от 5А клас в Националното училище по изкуствата в Русе. Номинирам моя учител по народно пеене Георги Великов, защото той е родолюбец, съхранител на българската музика и традиция. Учи ни да вярваме в себе си и да следваме мечтите си. Благодарение на него открих любовта си към народната музика. Аз съм Адриана Попова, 10-ти клас Национално училище по изкуствата професор Веселин Стоянов. И номинирам учителят ми по народно пеене Георги Великов за наградата Учител носител на свободния дух, защото той е амбициозен, желаещ да съхрани нашето културно наследство. Помагаш ни час след час и насърчаваш ни да ставаме все по-добри изпълнители, но и по-добри хора. Аз съм Радостина Дамянова от Националното училище по изкуствата в град Русе и съм 12-ти клас. Искам да номинирам своят учител Георги Великов, който преподава по народно пеене, за посланник на свободния дух. Той е президент на Ротарак клуб Руси, също така е създател и председател на Сдружение 4. Смятам, че той заслужава това название, защото е много добър учител, много амбициозен и много се отдаен към работата си. Когато работи с теб, той те мотивира да се развиваш, да постигаш. По този начин ти ходиш с усмивка, с желание в часовете. И работата всъщност се превръща в едно голямо удоволствие.